Всеки момент ще започне второто по време на срещата между отборите на ФК Даяна и Криско. След първите 25 минути резултатът е 3-2 в полза на жълтите. Разбира се, това е, както знаете, среща от 18-ти кръг на Висшата лига в Градска футболна лига. Центърът ще изпълни Владислав Велчев. Срещата се играе на игрището на спортен център Арена. Главен съдия е Трендаф Елдун Балаков. Доста равностойно първо по време, като двата отбора ни показват бърз футбол, но сметка това положението ни липсват се доста интересни. Но като че ли пристиха сили за втората част, сега да видим какво ще ни предоставят през нея. Познават се тези два отбора. Вече трета година играят заедно в състава на Градска футболна лига. Така че се познават до болка, както се казва в клишето. Тук е неспортсменска игра на играчът жълто. Получи се авантаж в тази ситуация, но след това пасът не се получи както бе планиран. Сега възможност за удар, предпочете пас, но като че ли Владислав Велчев не разбра съотборниците си в тази ситуация и пасът към него остана безадресен. Опита се да играе играч на Криско с глава, но това беше максимум от тази бърза топка, която получи от своя вратар. Ударът на Владислав Велчев не се получи. Пресират жълтите и сега възможно за гол. Да, това е 4-2. Успя Жоро Илиев да отнеме топката от защитата на Криско и подаде на празната врата за Владислав Велчев. Не представляваше проблем да даде втори гол пред нас за своя тим. Даяна Криско 4-2. Тъч за Криско сега ще бъде изпълнен. И сега възможност за Криско. Делчев спасява своя отбор за пореден път тази вечер. Тук обаче можеше да бъде безпомощен, ако ударът на Ангел Хризанов беше по-точен. За негов късмет, аут. Влизай се на гърби. Хубаво подаване сега Владислав Велчев. Блокиран беше неговия изстрел. Доста хитро успяха в играчите на Даяна да пуснат топката зад гърба на защитниците в червено-бяло. Сам! Възможност и това е гол. Страхотно. Двойно подаване се направиха играчите в червено-бяло. И това е 4-3. Явно интригата в тази среща ще продължи до самия и край. Кой е майна? Дай да където?
те ударил. Това му човек, Сега да видим Браво, Марине! ще успеят ли да направят Криско от тази контратака. Сам, спокойно. Забавиха се и се пригрупираха жълт черните. Велчев подава надясно към Жоро Илиев. Опита за центриране обаче беше пресечен. С кой играете, бе? С Ботев Брестник. Ние ще го изгоним. Аре, дай му. Браво, бе. И сега да видим, не се получи последния удар на състезателят на Криско. Тъч за червено-белите. Успя да изпревари Атанас Вълчев, вратарят на жълто-черните. Дай, ще обърка. Ти много си изморил нещо, бе. Нако, завлича ги отзад, брат. Браво, Ячка! Тръгвай, Нако! Сам играй! Не! Ай, другото! Браво, бе! Опита се да даде седят до Боков авантаж, но не се получи, поради това, че играчите спряха Виж какъв груп фаул направи. играта и сега А, така ли? Ай, сам! прек свободен удар за Криско. Той е бързо бил, че. Дай му удобно за удараче! Браво, стой! Ай! Нищо не излезе от тази ситуация. Той е настъпил. Не се възползваха по най-добрия начин състезателите в червено-бяло. Нарушение срещу Ангел Харизанов. Той е, може би, най-фаулираният играч тази вечер. Играй много по-умищо. Само, че виж, Не се получи не ударът на Васил Маринов. Браво. Продължава преста на жълто-черните и успяха да си върнат топката, след като играчите в червено-бяло оцелиха мрежата отгоре. Но не се възползваха от спечелената топка. Продължават да използват прес с шампионите. Браво, Яче! Добра контратака, за съжаление на Криско не се получи завършващата фаза. Ай, сега спокойно за удар! Хубав удар, но не точен на Пламен Видоловски. Точно това Антон Сарийски, съжалявам. Нарушение за жълто-черните. Пресечен беше паса. Опитват се Криско сега те на своя ред да наложат преса, но с доста малко сили и затова не се получи. Все пак взеха топката. Браво! Марина, бокси, бе! Няма да мен дай начин там да върти, май. Какво се палише? Ударът на Криско не успя да затрудни вратарят на Даяна.
Става по-красиво, че. По-красиво е, че ти можеш да дадем красиво. А? Ние можеш да дадем търсим красиво. Добро спасяване тук на Димитър Копанов. На рамката на вратата на Криско. Едно Войтия, колко е резултата? Аз ще мая да пробваш да се. А? Отново спасяване на вратарят на Криско. Вече с Никола, аз мисля, охо! Тук нарушение отсъдено, малко се поизнерви капитанът на шахматистите. В крайна сметка и неговите съотборници се опитват да го успокоят, което е много похвално. Удри! Айде! Ще стане ли нещо от тази ситуация? Прибраха се жълто-черните в защита и атаката загуби своята острота. Добре, добре. Голяма е, нали? Мисля, тук и в БНТ това е директно коментар. Може ли да ти кълбо? Аз ти бе, Владя топката Петър Такев, но нямаше с кой да завърши атаката, затова сега върна защитата на Даяна. Браво, гостници. Доста по-динамично играят двата отбора през втората част. И положенията не закъсняват. Сега да видим какво се получи тук. Нарушение на малко пред наказателното поле. Това ще бъде интересно да видим как ще се възползват играчите в жълто-черно. Трима души на стената на Криско. Какво да правя? Влизай, какво да правиш? Васил Маринов и Петър Такев за топката. Чакай, какво да влизаш, никой не ще да излезе. Добре, добре. Това записали го, бе. Това записали го да го има него. Забавя се изпълнението. В крайна сметка вратаря Делчев ще изпрати удар, но доста далече от целта. Игра с ръка на Петър Такев. Нарушение също нападателят на Криско. Потърпевшият Атанас Вълчев ще изпълни фаулът. Тук е някаква закачка между състезателят на Даяна и съдията. Успя да му вземе по някакъв начин свирката и даде фаула за противниците си. Не се възползваха играчите на Криско с това, от това положение и все пак си върнаха топката бързо. Завършвай! На сантиметри ми да удари на Петър Такев и няма гол. Не се получи паса на Васил Маринов. Все пак успяха футболистите да взета гострова позиция и какъв късмет за жълто-черните грида след удара на Ангел Харизанов. Започна сериозната борба 10 минути преди края на срещата. Успяха нападателите в жълто-черно да си спечелят тъгов удар. И сега контратака за Криско. Анемичен удар на Атанас Вълчев, отразен с вещина от Неделчо Делчев.
Неразбирателство между играчите в червено-бяло. Стилио Стоилов се опита да изведе своя капитан, но не се получи. И сега възможност за пети гол. И то е факт. Владислав Велчев не сгреши и прави резултата 5-3 за своя тим. Асистенцията на Торос Деникян. Лека разправия в защитата и вратаря на Криско, но разбираемо след този гол играчите да се поизнервят, но не бива това да е водещото. Има все още доста време. В мини футбола голове се вкарват бързо, така че нищо за Криско не е загубено все още. Охо, глътна! Недобра намеса на Димитър Копанов, в крайна сметка тъч за Таяна. Дигнаха определено шампионите, дигнаха оборотите. Това затруднява доста отборът на Криско. Неточен пас сега при изнасяне на топката. В крайна сметка грешка и в жълто-черния тим. Темпераментният капитан на Криско отново показва своя нрав. Той между другото днес стана баща. Да му честим рожбата и да му пожелаем много успехи на зеления терен в ефира на Пловдив 24. И хубав удар, но извън целта. Аут за Криско. Получи се авантаж тук, малко несъобразена игра на капитанът на Криско. И пасът не се получи. Аре, тръгни, Маре, тръгни, вече. Так. Хубав удар на Владислав Велчев, но право в тялото на вратаря на Криско. Ай, Сено! Браво, че! И сега да възможност за Криско. Ударът на Марин Петров мина на милиметри от вратата на Деяна.
Ето му, брат! И прек свободен удар в полза на Криско. Независимо, че и Минчо Цветанов дигна ръце и се опита да покаже, че не е фаулирал противника си, решението на съдията е друго. Напрежение пред вратата на Неделчо Делчев. Сега ще видим дали ще се възползват от ситуацията Криско. Марин Петров и Ангел Харизонов за топката. Кой от тях ще изпълни, ще остава да разберем. Оттегля се капитанът. Някаква звучена ситуация ще станем свидетели. Но доста бързо разгадаха намеренията на противници си от отборът на шампионите. И сега възможност какъв пропуск. Атанас Вълчев се оказа в очи с вратарят на Даяна, но не успя да оцели вратата. Разбира се, топката беше доста бърза. Сега да видим дали ще успее Престън, не се получи. Не, назад те връщай, бе! Се напред бюджетите! Възможно за Даяна, но избърза с този удар. Играча Джото. Сега Атанас Вълчев отправи удар, но далеч от целта. Пресечен беше удара на Петър Так и Филгов удар. Айде, че филма почна! Аз не съм месец. Кой си гледа там мача? Сам си! Доста разиграване и нищо интересно в последните минута-две. И ще си топката вратарите Криско право в противниковия вратар. Опитат Роздоникян да изненада с удар отдалече. Беше разгадан замисълът му. Крайна сметка ъгов удар за Даяна. Там е, нали? Ари, играй малко, ема! Един още, Томи, дай назад, Томи. Отсъден е прек свободен в полза на Криско. Бърза Марин Петров да го изпълни, но никой не усети замисълът му от неговите съотборници. Доста дълъг пас. Крайна сметка в този секунда Традафил Доблаков дава край на този двубой. Победа за Даяна. И виждате как двата отбора се поздравяват след края на срещата.
Не може да си къде си? Става в отбора, не искаш. Много не е добър мач. Петри ли в крайна сметка свършиха? Ничо, а ти няма да кажеш. Дай едно интервю, искаш ли? Хайде, щеш ли? Пак ли ще направиш? Айде, дай да снимам. 5 секунди. 5 на 3 да свърших тия. Да не объркам нещо. Тук пред всичките варси.